по-трудния начин, спейки на палатка, походите и въобще с него споделихме всичко. Той беше безкрайно търпелив да изчака и последен за своята лекция, дори и в така това слънце, така че да благодарим и да му дам думата. Благодаря. Здравейте, момичета и момчета и мили приятели. Току-що ми казаха нещо за фенките, аз ще кажа в кръга и на шегата и на истината. Един истински мъж от край време е мислил за три хубави неща. Това са хубавите коне, хубавите ладежи и хубавите жени. Така. По-съвременните мъже имат, заместват коня с автомобила, разбира се. Ладежето си остава, независимо какво е, жените си остават. Така, отказахаме, разбира се, от хубавите коли, отказахаме от хубавото ладежие. Искам да кажа, че бях капитан на отбора по спортна стрелба, плюс че много години съм бил ловец и рибар. И ето какво стана, само жените. Само че и от тях го отказах. Така че, разбрахте ли? Ако и от вас откажа вече, шегувам се, разбира се. Така, това беше като вывод в нещата. Чувате ли ме всичките? А, и добре чувате, добре. Хубаво. Така. Сега ще направим нещо практическо, което както всичко божествено, така да се каже, е много простичко, много съвършено, много гениално и много близко до нас. То не изисква никакви разходи, никакви средства, дори и времето, което трябва да му отделим, е много малко. Дълго си мислех дали изобщо това да го давам, но понеже вече съм направил тоя бонус, тая награда на едно-две места, а тоя нашия събор заслужава, защото той е духовен и на много високо ниво, тъй като не знам, но Асен ще потвърди, небето е изтрило част от информацията. Останало е само онова, което могат да видят всички. Нали ме разбирате? Има някаква секретност. И понеже знам от много години, че онова, което не трябва да се дава на обикновените хора, аз уважавам и обичам всичките, разбира се, няма да стигне до тях. Веднъж на една моя беседа се притесних, че казах някои думи, не в такъв много неприятен смисъл, но все пак разделих расите и викам, някой може да го сметнат за расизъм. В крайна сметка, какво стана? Много хора идваха при мене и искаха да чуят тая беседа, обаче на 10 човека, на един можеше да я извади, да се разпечати. Останалите 9 нямаха достъп, независимо колко, какви усилия и какви специалисти се опитваха да го направят. Значи, вселенският, космическият, висшият разум, Всевишният прави онова, което трябва да направи. До на който трябва да стигне информацията, тя стига. До който не трябва да стигне и да знае, не стига. Същото е и това. Когато се опитват да ме снимат или да ме запишат, а духът не е съгласен с това, после не остава нищо. Казвам го спокойно, отговорно, защото ето, тук е Асен и ще потвърди, вика, много неща, просто ги няма, просто изчезнали, изпарили се. Така. И заради това тая техника, която ще дам сега, това е новото лечителско изкуство и понеже знам, че и съм твърдо убеден, както съм убеден, че стоя в момента тук и пред вас, това е бъдещето. Системата само трябва да се активира от човека за самолечение. Вие чухте и видяхте колко много практики има оздравителни, но това е най-мощната, най-ефикасната система и най-простата. Пак го казвам. Най-мощната, най-ефикасната и най-простата.
Но има едно единствено много мъничко условие. Какво е то условие? Да не е отворена напълно на 100% осмата чакра. Осмата чакра е отворена на новите душички, които се раждат. Не знам дали сте забелязали, но ако погледнете ръката, ухото, главата, разбира се, раждат се и дечи се още с мислене и съзнание на трета раса, четвърта раса, първите 3-4 подраси на пета раса, пета раса има 6 подраси, като шестата подраса на петата коренна раса е преходната, която се преминава към шеста коренна раса и от шестата коренна раса има вече няколко подраси, които много добре и по-добре от мен ги знаете, затова няма да споменавам тук в подробности. Но всички, които са последните, които изброих, на тях, на новите дечица, им е отворена осмата чакра, започва да им се отваря деветата вече, даже на някои от тях. Докато не се стигне до 12-та, което са 12-те енергийни тела и отговарят на 12 трансформации духовно човека основно. Това е лечението с тъй наречената златна сфера, с която се лекуват и ангелите. Да ви кажа честно. Защото вие мислите, че ангелите са безгрешни, като са ангели. Не всички ангели са такива. Има ангели на по-ниско ниво, има ангели на по-високо ниво, има ангели, които са преминали през школата на Земята, продължават духовната си трансформация, има ангели, които не са преминали. И когато два ангела седяли над вратата на една кръчма и си говорили и гледали как отвътре излизат и си тръгват в късната вечер пияниците. Излизат трима пияни мъже и се скарват отпред пред кръчмата, тримата за нещо и двамата на едно мнение, третия на друго и тя двамата започват да бият третия. Той подскача, дърпа се, иска да избяга, премята се, обаче те продължават. И един ангел вика на другия: абе, колега, ние с тебе сме видяли много танци, но такъв хубав танц до сега не бях гледал. Значи, понеже не са минали през земята и не знаят какво е болка, страх, обида, глад, жажда, студ и жега, и затова на тях е много добре. Много от ангелите ни, които са хранители, това ви го казвам пак от кухнята, е така, просто си говорим семейно, технологично, и са наши ангели-пазители, а не са минали през школата на Земята само ангелите на щастливите хора, на които този живот е даден да бъде добър. Един от последните прераждане, да кажем, последните инкарнации. На всички останали се дава ангел, който много е страдал, много пъти е бил на Земята и на него му е ясно за какво става въпрос. Защо? За да ни води добре по пътя нагоре и да знае, дори като се ободеш на най-малкото тънче и пищиш, да знае за какво е. Дори когато имаш камъче в обувката, той знае за какво става въпрос. Докато щастливите ангели ги пращат при щастливите хора и те не знаят за какво става въпрос. Не са минали през школата на Земята. Сега ще направим тази техника, която е полезна за всички ни. Това е лечението с тъй наречената златна сфера и аз го давам насам от месец-два, за да се убедят двама знахари вече или народни лечители, двама биоенерготерапевти работят и дава прекрасни резултати и аз за това си позволих от един месец, където седна и където стана, по-индивидуално на хората го давам. Но пак ви казвам, за да проработи и е прекрасно, човек може да си разшири си знанието и за момента се отваря чакра, тя започва да работи на 100%. След това пак намалява, продължава да работи по инерция. Но ние пак трябва да я побутнем, докато тя самата не получи навик да работи винаги на 100%. Денем и нощем. Зиме и лете. Гладна и сита. Трябва да научим. Всички тия неща се научават. Много говорим за храните, много говорим как леко ще преминем оттатък. И аз
Само искам да кажа, че всички, които тръгваме натам, първата особеност, която е, че стомаха става двукамен. Тоест не е само една турбичка, а е от две. След това той получава този навик, тъй като у него трябва да има известно количество храна, което ни прави сити. Този навик трябва вече да го избегнем. Се получава един механизъм, с който и на празен стомах можеш да го чувстваш като сит, само след като чуеш номер едно Божието Слово. Написано е в Евангелието черно на бяло. Когато лукавия кара Христос, нали си син Божий, я направи тия камъни на хлябове, той казва, не само с хляб ще живее човека, но и с всяко Слово Божие. Словото Божие храни най-добре. Всички мои приятели, а и, вас, и вие сигурно сте забелязали, че с едно добро освещаване на трапезата и когато слезе Светия Дух, наистина да освети, колкото е да е годен човек, той някак се засища след като се кажат една-две молитви. Или поне молитвата Отче наш и молитвата на аватарите. Значи човек може дори да не се нахрани. Той вече се е нахранил енергийно, защото голяма така може да се каже измама, макар че тая илюзия е прекрасна и ни е дадена, че ние се храним с физическата страна на нещата. Няма такива работи. Просто няма. Ние се храним с енергийната им същност. И когато човек свикне да приеме енергийната същност, т.е. отвори му се точи по него, както сега се раждат дечицата, едно дете го виждам как целият ден тича. Един юнак, кристално дете, момче, от шестата коренна раса, който е дете на любовта, целият те тича и освен вода нищо не иска. Баба му, майка му, войчо му и не знам кой. И комшиката иска да го натъпчат. Абе, детето нищо не е ял. Викам, не повреждайте това хубаво създание, което Господ го е направил точно в този вид. На него му е отворен чипа за храна. Само от светлината, само от въздух, само от водата. Вие искате да му давате такива вредни храни, с каквито вие изостаните. Защото беше ме хванал яд на цялата компания и говорих малко по-твърдо. Аз избягвам така да говоря грубо, понеже все пак трябва да се жали човека и да бъдеш мил с него, но им казах, оставете детето. Те в крайна сметка имаше разумни същества, които ме послушаха и казаха, да, право, иска едно парченце шоколад или една лъжица мед и 24 часа може да не яде. Викам, прекрасно, внимателно може да му дадете нещо. Но, колкото, ама то пие много вода. Днеска един голям човек трябва да изпие литър и половина, а това дете, я го гледай, то пие по толкова. Ма нищо няма, нека си пие детето. Пие му се точно поради тази причина. И му се пие още повече заради това, защото му правите забележка и го възпирате. Възпирате го. Тоест, давате му повече храна, а това е вид забрана за него. И това е вид насилие, вид агресия. Новото поколение спря с агресията. И ние трябва да спрем тотално. Агресията беше максимум до края на 20 век, след 2000-та година тя отпада, след 2012-та още повече, а след това постепенно ще отпадне и ще стане на нула. Казано е до сега. Цитирам учителя и после новото. Учителя казва така. Ако има 10 добри хора, трябва да си поръчате един лош. Защо? Това е дефиницията. И това е задължението на един колектив до сега. Вие мислите, че Бог тук така държи този свят? Не. Значи 9 са добри, един е само лош. От 10-те. Но той може да повлияе и да оплаши, и да стресира. И да ги направи неадекватни останалите 9. Сега, когато преминем квантовия скок, квантовия преход и така нататък, съотношението ще бъде следното. На 100 добри има един лош. Е, винаги 99-те могат да озъптят стотния. 9-те могат и да не могат. Ако са по-кратки душици, по-свити, по-смирени, няма, не могат да го озъптят. Но 99 при всички положения, дори като маса, като количество, ще го научат на добрите неща.
Казано още нещо, което ще ви кажа, не знам дали сте го чели или не, но аз ще го цитирам. От космическата библиотека. За да знаете как стоят нещата. Ако се изпрати един разбойник и престъпник и живее с 50 светии една година, той ще стане светия. Ако се изпрати един светия при 100 престъпника и живее при тях 100 години, той ще стане престъпник. Няма да повтарям. Просто го казах. Вие мислете, това е тест. Така, а сега вече да преминем към практиката. Златната сфера, която свети и с един лек диамантено бял цвят, тъй като това са най-мощните лъчи във Вселената, виждате, че всички светии са с златист ореол или хало, а божествата, елохимите са с чисто бяла ослепителна светлина, на която не могат да издържат човешките очи. Когато умира, мисля, че Боян Боев, един от най-близките ученици на всемировия учител Бенисадоно Петър Дънов, и всички се събират на погребението му, включително и баба Ванга, и баба Ванга казва: ей, тук дойде вашият учител. Но той блести със светлина по-силно от слънцето няколко пъти. Само че вие няма да я видите. Така, да започваме. След като направят теоретичната подготовка, ще минем на практика, защото казва така: практика без теория е сляпа, а теория без практика е мъртва. Затова се казва: вяра без дела е мъртва в Евангелието. Това е най-простичкото нещо, което може да съществува, и понеже всичките сте вътре в нещата, окултни практики, духовни, източни, западни, средни, каквито и сте, сте правили. Така че няма нито един човек, на който да не му е ясно за какво става въпрос. Осмата чакра, знаете, че се намира над главата, 9-та, 10-та, 11-та, 12-та е обединителна, има една 13-та, но тя не е за всичките. Така, която ще се отваря. Но ето, след 7-та, значи 6-та, 7-та и 8-та отгоре, и тя варира от съвсем близо до главата, или когато се завърти спираловидно с много мощно въртене, торсионно, и така, се качва малко по-нагоре, но в границите на 5, 6, 7, 8, максимум 10 см, това пространство на темето, централната част, варира. Обикновено стои на 2 см и половина на масата хора, на които съм я виждал. Така, от нас зависи, като си разшириме съзнанието, работейки с добродетелите, тя автоматично започва да работи. Все по-бързо и по-бързо започва, докато накрая няма начин да не заработи на 100%. То ако не, ние тя и природата я побутва да работи, просто трябва да се оставим на тая, така да се каже, духовна и физическа трансформация, или още се казва фазово преобразуване на човека, свързано с квантовия преход. Значи, визуализираме на темето на главата, точно на осмата чакра, една златиста топка, една златиста сфера с ярка оранжева светлина. Тя започва да расте, като извира като фонтан, прави кръг на сферата, където е областта на сферата, и според това какво искаме да излекуваме, правиме толкова голяма със смисъл сам. Значи, първото нещо, което аз лично го направих в планината за тренировка, след като отгоре ми давах указания, както точно по същия начин, както аз в момента давам на вас. И ме болеше, не знам, сигурно нарочно ме заболя дясното коляно. Просто боли ме два дни, аз не знам от какво. Нищо физическо ниво,
в планината живея сам, може да съм стъпкал някоя мравка повече, но това са най-големите ми грехове. Но си мислех, викам, дали на човек нищо не съм направил, на животно нищо, на растение нищо, нали? Може някой насеку, може, случва се, нали? Има някаква причина, а причината била тая, за да се направя тренировката. Така, но аз не го знаех. И боли ми коляното, и когато ми казаха, направи си свяла 2-3 см по-голямо от коляното, ще я търкулниш отпред през лицето, ще само за 3-4 до 5 секунди максимум ще я държиш в зоната на сърцето, но ако не премине през зоната на сърцето, няма да работи. Няма да работи. Всичко вече, особено сега, когато сърцето взима предимство, женския принцип е сини гърди напред, както обичам да казвам, или една йота нагоре, значи всичко минава през сърцето. Аз винаги, когато правя молитви и упражнения и така нататък, с двете ръце свършвам на сърцето като две виделейки и ми е чиста работата, защото от двете виделейки какво може да се получи? Съжалявам, че държа микрофона. Може да се получи точно сфера. Най-хармоничното нещо, кълбото, в Вселената. Другото е кръга, който е за ангелския свят, сферата е за божествените светове. И така, направих тогава една топка, златна, по-голяма от коляното. Търкалях я мислено тук през носа си, през устата. Спрях я за няколко секунди на сърцето, на гърдите. След това изтъркалях от тук и я сложих на коляното. И ми казаха, ще я държиш. Може да се държи. Не специално. Специално на мене мина за 15 минути. От 15 минути минимум до 40 минути максимум. Но обикновено, когато се прави, не прехвърляйте 40 минути, защото няма никаква полза. Това е най-разумното нещо, което те скинира. Първото нещо, което скинира и за започва да става, е дали те е отворена осматича. Второто нещо ти скинира цялото тяло, разумността. Тя самата започва, когато мине време, примерно 25 минути, започва да вибрира и човек трябва да си я прибере. Така, при мен е на 16-та или 17-та минута, аз усещам на коляното по друг начин, как стои, сферата е вътре, коляното е вътре фактически в сферата, тя е голяма, малко по-малка, да кажа, от футболна топка или от някаква топка за деца. Точно така се получи. Постоя 15 на 16-та или 17-та минута, усетих, че се измени вибрацията и те ми казаха, прибираш абсолютно по същия път и по същия начин и пак да премине през сърцето. След това от тук, като балонче, което му е изпуснат въздуха, златистата сфера започва да се събира и се всмуква от чака. Това е цялата философия. Абсолютно. Толкова просто. Толкова точно. И понеже и самия аз не повярвах, когато я дадох на един биоенерготерапевт и лечител, който дете, дойде при мене преди няколко седмици и който работи с почти всички видове енергии, които е има и с разни модели. И работи с пациенти. Чисти, дава, прави, струва и един, може би, от много добрите в България. Дойде при мен и нищо няма случайно, защото ме спря на улицата и ме попита. Аз ли съм? Действително той, който среща на Раковска. Викам да аз. Защото има и хора, които приличат на мен. И той вика, ето тук ми е офиса, заповядайте. Викам не, сега друг. Но когато Бог иска да ви събере, от тогава се виждаме няколко пъти, за да мога аз да го преценя. Дали заслужава да му дам това лечителско изкуство или не. Защото той е професионалист. И той каза, имам двама сина, един е на 2, един е на 4 години. Малкото дете същата вечер, това става 2 часа след обяд, когато му проведох така един бърз курс за 10-15 минути. Сега ще направим и практически това и ще видите точно как става. И той си замина. И вика същата вечер, влиза голямото момче и пуска топлата вода, която е почти гореща и много гореща, и веднага му изгаря рамото. Добре, че не е на главата, на рамото на детето. Вика, доста голямо пространство. Мажа го с нещо мазнина и вика, започвам да го лекувам с старите енергии, защото изобщо съм забравил, че само преди 4-5 часа
съм приял новото лечителско изкуство. Така. Ей, викам, какво стана? Той ми се обажда на следващия ден по телефона. Ами, когато приложих златната сфера на рамото на детето, след 15 минути беше абсолютно здраво и нямаше нищо. А, това е било той да повярва. И кой друг? Аз да повярвам. Затова е цялата работа. Защото примените и чудесата са за невярващите, както пише в Евангелието, а не за вярващите. Вярващия си вярва. Той твърдо вярва и върви напред. Той е убеден. Обаче от тези, които още се колебаят, съмняват, на тях им се дават чудеса, за да може да повярват. Защото аз многото лечителско изкуство, ама съм го... направо съм го на себе си. Следователно, не знаех, викам, дали ще действа при другите, няма ли да действа, какво ще става. И ето това леко недоверие и несигурност. А човек никога не бива да се съмнява, когато нещата идват от светлата сила. И така, казах ви, където ви боли, където ви прави, и от тогава има случай, и то случай, който един метастаз се сви от 12 мм на 7 за 40 минути и беше изваден по неоперационен път от човек. И има други работи, в които аз лично се убедих, че действа. Но действа, пак ви казвам. Затова, когато някой му видих, ама при мен не действа, при втори тети, ами от 100 човека, нито една билка няма да подейства на 100 човека, защото те не могат да и приемат вибрацията и не е точно в този момент подходяща. Нито билката, нито време. Тя може да излекувала 80 човека, но останалите 20 до 100 няма да ги излекува. Защото всеки е абсолютен индивид, индивидуалност и уникат. Уникум, още мога да кажа. Всеки един си има един космически номер, както си има един граждански номер. Следователно, номерът е различен от другия и може да се различава само по една йота, но се различава от другия. И точно това е прекрасното. Природата и Бог не искат еднообразие. Искат разнообразие и творчество във всяко едно нещо, дори когато грешим, ние пак се учим. Те пак се радват. Знаете ли, най-много не харесват горе тези, които нищо не правят. Те наречите мади или не знам как на български диалект е много добре. Просто нищо не прави. Той е абсолютно бездейна и неактивна личност. Седи и дори има хора, които им казват кръчмарски инвентар, но те какво правят? Аз ще ви кажа в кръчмата. Те са така малко зевзеци, шегубийци и като отидат, дори и с това, като развеселяват и пускат шеги, нали? Като един има в нашата махала и си седи в кафенето непрекъснато, но е много оригинална личност. Неговата любима фраза е следната, която го знаят мнозина. Аз външно може да ви изглеждам прост, но вътрешно съм много глупав. Така. Сега. Да продължим. Значи, златната сфера я слагате където искате, както искате. На всички видове болести. Ако сте на разположени, си я слагате също. Може да си оставите на главата, за сега ще кажа тия техники. Те са абсолютно просто. Тя е много разумна и не се притеснявайте. Тя ще ви се обади, но трябва да си я приберете до 40-та минута. След това, ако остане, тя не е с духовна енергия, с която се работеше до сега. Това е божествена енергия, която не се разтваря, нито изобщо не се разтваря в тази вселена. Не само тука, на Земята, не само в Слънчевата система, не само в галактиката, не само в материалната вселена. Тя не се разтваря. Тя трябва да си отиде в божествените вселени. Затова стои и вибрира. Така. И не е добре, защото това е част от вас, която е другаде. Или вие сте приели друг, който ви лекува. Значи, с тази собствената златна сфера може да лекувате други или някой друг може да ви излекува. Но винаги трябва да минава през сърцето. Но ако, примерно, имате някаква болка до пъпа, или сте неразположени, или каквото и ще да е, тя е уникум и става за всичко. Тоест, народният израз, както за някой човек, който може да владее много занаяти, много работи, се казва пенкиля. Той всичко може. Значи от автомонтьор, като започне, всичко, което може да ти дойде на ума, може да и напише на машина, на компютъра да работи, да е специалист и в крайна сметка може да прави всички видове
да е готвач много добър. А фактически специалността да му е съвсем друга. Може да е музикант, а да работи друго. Така. Значи, до тука правиме вече голяма, но пак златиста сфера, която излиза от тука и започва като фонтан да ни облива на всички страни. Бавно се спуска като покривало от всички страни на нас. Правиме голяма колкото до кръста, защото тук са нашите. Тук остава вътре в сърцето, следователно тя е, сама си преминава през сърцето или то остава вътре и то работи. До тука спираме я и седнали, прави, легнали, както и ще да е, я държим от 15 до 40 минути, но ние разбираме вече кога трябва да я съберем обратно, както е пусната, започва отдолу нагоре и се вдига като покривало, което е, не знам дали е на палатка или на нещо друго, така спуснато отгоре, вдига се нагоре и започва да се прибира постепенно и се засмуква точно от осмата чакра и изчезва като златиста светлина. Може да вкараме цялото си тяло вътре, като направим по-голямата сфера, около цялото тяло, по същия начин я пускаме и долу под ходилата на краката я затваряме, като се свива в една точка автоматично. Ето в момента аз ви говоря и това съзнанието ми го прави в момента на мен, защото той изпълнява, то няма къде. На дух може да не изпълнява, на мене се е научило да изпълнява. И аз го казвам, и щом го казвам, а да, шеф е готово, правиме го. Ама чакайте бе, учебно е, не ни интересува. Значи, затова трябва човек много да внимава какво мисли, какво чувства, какво говори, какво действа. Защото разумните същности у него са безброй. Всяка една клетка от колко трилиона бяха, 3 трилиона или билиона, 3 билиона и не знам колко милиарда, аз ги знам, между 15 и 17 хиляди милиарда клетки се състои. Нашето тяло